дърво край село Заберново е най-старият жител на Странджа планина. Днес се радва на възхищение и интерес не само от местното население, но и от чуждестранни туристи, които посещават този красив район. Дървото е дъб от вида благун, достигнало е височина от около 16 метра и обиколка на стъблото от 720 см. Вековният дъб е жив и векове наред е там, посреща и изпраща поколения от човешкия род. Надживял е царуването на Асен и Петър, османското владичество, дишал един и същи въздух с Ботев и Левски. Според някои коментари от сайтовете, този благун, който се намира в местността Тулпан, южно от Заберново, не е най-старият жител на планината. Най-старото дърво е 1200 годишния благун в местността Тумбата, пак близо до Заберново, което за съжаление е изсъхнало.